Не знам дали знаете, но вчера бе отбелязан и Световният ден на пулмоналната хипертония. По този повод ние поканихме в нашото студио Наталия Маева. Добър ден, госпожо Маева. Добър ден, благодаря ви за поканата. Радвам се да ви видя и да кажа на нашите зрители, че вие сте председател на Българското общество на пациентите с белодробна хипертония. Как мина вчера? Аз не смея да го нарека празник, това отбелязване на този ден, защото все пак това е едно много жестоко страдание, при което човек остава без дъх направо. Опитахме се да направим това събитие малко по-розово и по-разбираемо за широката общественост. Радвам се, че много хора подкрепиха тази наша инициатива и се включиха в танците, които... Дойдоха ли много хора пред НДК? Да, много хора и танцуваха с голям ентусиазъм, което ми показва, че българското общество все още е склонно да подкрепя такива инициативи, а ние болните имаме нужда от такава подкрепа. Много е трудно в един свят, в който хората, които не боледуват от това заболяване, са повече, вие да представите вашите искания и така да покажете, че и вие имате нужда не само от помощ, но от една чисто морална и емоционална подкрепа. Да, така е. По-скоро пациентите, страдащи от пулмонална хипертония, се нуждаят от психологическа подкрепа. За съжаление, тук в България няма тази практика в съответните медицински заведения да има контакт с медицински психолог. Това е много необходимо. Да. От тази гледна точка ние сме малко назад и трябва да работим в тази насока. Аз искам да ви помоля да представите накратко това заболяване. Какво всъщност представлява, защото когато кажем пулмонална хипертония, явно, че е свързано с белите дробове, с кръвното налягане, но представете го с няколко думи, така по-разбираемо за нашите зрители. По-разбираемо, може би го обяснила последния начин. Представете си един автомобил, чиято мощност е около 10 км. Да. Хората с пулмонална хипертония имат проблеми с движението. Много лесно се задъхват, много трудно се изкачват по стъпала. Техният физически капацитет е много намален. Но независимо от всичко това, тези хора могат да бъдат полезни на обществото. Защото преди да се разболеят, те имат някакви професии, успели са, но за съжаление тази болест по някакъв начин ги изолира. Да. В тази инициатива, аз доколкото знам, са включени много държави. Да, това е световна кампания. До този момент Световният ден за пулмонална хипертония е отбелязан в 60 държави. Очаква се до края на май да достигнат 65-67 държави. Ние разполагаме и с кратък видеоматериал, който ще помоля колегите да подготвят и да излъчим, защото той обяснява много от нещата. Сега ще го видим. Една кратка импресия, която ни го представи, така, направена по американски тертип. Не можах да прочета много надписите, но в края на края вие ще ни обясните точно за какво става въпрос. В нашата страна колко хора страдат от пулмонална хипертония? За съжаление, не можем да кажем точен брой на засегнати. Ориентировачно, да. Ориентировачно това са около 50 пациента, но пък липсата на регистър ни възпира да кажем точното число, тъй като пулмоналната хипертония има 5 подвида. Добре, за това ще говорим след рекламите и още малко след това и продължаваме.
Продължаваме разговора с Наталия Маева, председател на Българското общество на пациентите с белодробна хипертония. Госпожо Маева, как протича лечението в нашата страна? Има ли възможност така за поддържане на една терапия, която да дава нормален начин на живот? За щастие в България има 4 препарата, които са необходими за провеждането на поддържаща терапия. За сравнение с останалите страни членки на Европейския съюз, където препаратите са 8, ние сме някъде в средата все още. Има какво да се желае. Но проблемът е, че много пациенти нямат достъп до терапия в България. Защо? Защото Здравната каса реимбурсира лекарства само за пациенти с идиопатична пулмонална хипертония. Пациенти, които имат тромбоемболична пулмонална хипертония, нямат право да получават терапия. Цената на терапията на месец варира между 1200 до 11 000 лева. Сам разбирате, че това е непосилно. Добре, Здравната каса не поема ли тези разходи? Все пак това са около 50 пациенти, които казвате вие в тази държава. Но трябва да питате тях. Вече Не питали сме, но не получаваме нормални отговори. Вече втора година се опитвам да бия камбаната и да кажа, че трябва да бъдат променени правилата за отпускане на лекарствени препарати за пациенти с пулмонална хипертония, защото това заболяване има 5 подвида, не е само един. Да. Но до сега нямаме подкрепа и разбиране от Здравната каса. И вие се борите срещу вятъра направо? Да, точно като Дон Кихот. Само, че мелницата, той поне въображаемо е виждала, тя няма и пред нас в момента. Не знам, не съм се отказала, това е моя кауза, защото знам какво коства на човек да бъде без терапия. Да, но тези, които отказват терапия, те могат да попаднат в тази група. Да, наистина, никой не е застрахован. Става много бързо, доколкото разбрах. Става много бързо, да. В рамките на 1-2 месеца ти разбираш, че си излезнал от строя и нещо странно се случва с тебе и около тебе тичат около 8-9 лекара, които не знаят какво ти е, докато поставят крайната диагноза. И в общи линии, когато се постави диагнозата, пациентът се чувства все едно му е издадена смъртна присъда. Да, защото знае за какво става въпрос. Ами аз се надявам, че ние ще продължим да говорим с вас. Винаги сте добре дошли в нашето студио. Целта на такова предаване е да помага на хората с каквото можем, разбира се, но нека да се чува и вашият глас. Ще каним и специалисти, представители на Министерството на здравеопазването и на НЗОК, за да, ако можем да помогнем с нещо. Благодаря ви за подкрепата. Надявам се, че всички български медии, ако подемат една кампания и ни подкрепят, можем да успеем заедно. Аз се надявам, че това ще стане, да отделяме вече внимание на хората, които имат нужда и да бъдем заедно с тях в страданието им. Благодаря ви още веднъж за гостуването. Наталия Маева, председател на Българското общество на пациентите с белодробна хипертония. Благодаря ви още веднъж. Искам да ви направя един скромен подарък. Така ли? Това е от вчерашната кампания. Заповядайте. И благодаря, това е шапката, така ли? Да, това е шапката. Това е фланелката, която е "Поеми дъх за пулмоналната хипертония". Нека да я покажем на нашите зрители. В другите държави, защото виждам, че тя не е изработена тук. Да, същата. Да. Същата фланелка е разпространена в 60 държави. Не, как стои въпроса с лечението? Ами в останалите европейски държави лечението е на много по-високо ниво. Пациентите имат достъп до психологическа подкрепа. Имат и достъп до трансплантация на бели дробове, което в България просто е немислимо. В Европа извършва ли се? Единствено във Виена, в Австрия се извършва такава трансплантация, но за съжаление, независимо от това, че България има споразумение с Евротрансплант, тъй като не изпращаме донори, ние не можем да участваме. Благодаря ви. Ще продължим този разговор в някои от следващите ни предавания. След кратка пауза продължаваме.